Здравейте, приятели, аз съм Алеф и днес е последния ден от края на седмицата, т.е. петък и вече свърши училището. И днешния видеоклип мисля да бъде за моята колекция от книга, понеже не съм виждала другите ютубъри да правят такива клипчета и едва ли да са направили. Добре, аз понеже имам огромен рафт пълен с книги, ще давам по-набързо, за да стане по-бързо. Добре, нека да започваме. Първата ми книжка е Спящата красавица, обаче на английски тази. Чакайте, тази е на английски, вижте. Тази е на английски. След това имам Снежанка и седемте джуджета, която също е на английски език. Не знам защо имам, но е на английски. Ето, чакайте, ето вижте. На английски е. Следващата, не знам точно как се превежда. Принцесата в рая, нещо такова се превежда. Тя пак ми е, ето, ако някой може да го преведе, аз не мога, който може да го преведе, браво някой. Ето и тази на английски. Това е един мой таен дневник, май му загубих ключа, не мога да го отварям. След това следващата ми книжка е Златни зранца, приказка от цял свят, ето. И от нея съм се забелязала от някаква турбичка нещо на български език. Нещо съм се забелязала там. Тази книжка ми е турска, на турски език е. Ето, аз мога да чета турски, понеже съм родена в Турция. Мога да ви преведа на български, дали ще ви кажа и на турски. Масал Ялдаза, което на български се превежда приказки за звезди. Звездни приказки. Добре. Следващата е Красавицата Фитне. Да, Фитне, ето. Която ми е на български. Следващата е Как маймуната надхитри медузата. Ето и тя е на български. Ето я. Беда в планината. Ето е книгата. Тя също е на български език. Следващата ми книжка. Нищо. Няма как да я взема. Невъзможно е. Добре, следващата ми книга е Приключението на ловеца Мерген. Нанайска приказка. Не знам защо е нанайска. Ето. Следващата ми книга е Багдадският търговец и маймуните и магиосницата, извинявайте. Ето и тя ми е на български. Да покажа книгата. Това не е книга, това не е книги, това не е книга, това не е книга. Това е книга. Имам Снежанка и седемте джуджета, също има, тук има и други приказки, и не само Снежанка, има и други приказки. Випо летящото куче, което също ми е на български. Чакайте само да отворя на папката ми. Хайде пък. Следващата ми приказка е Мога да чета сам, Златното момиче, Чорба от камъни. Ето тук има две приказки. Първата, най-дългата е Златното момиче, последната е Чорба от камъни. Ето, тя е една от мен. Добре, следващите ми книги са вече по-дебели. Първата ми книга е Приказен свят на Ангел Каралийчев, пак на български. После Крали Марко, Тримата братя и Златната ябълка, пак на Ангел Каралийчев, пак е българска книга. След това е български вълшебни приказки. Приказки от Елин Пелин. Добре, тези мисля, че са ми едни от най-дебелите книги, които в момента ще изкарам. Добре, първата ми е Тайната градина от Франсис Бурнет. Май е французин, той беше французин. Спомня, майка ми беше казала, че той е французин. Следващата книга е Мечопух. Ето, вижте колко е дебела. Тази ми е най-дебелата. Приказки Ханс Кристиан Андерсън. Вижте, най-дебелата книга, която имам.
Сега ще покажа тук има манички тънички. Първата е Малкият принц от Антон Дюсент Екскюзепери. Този е вече французин. Следващата ми приказка е Краят на света. Мисля, че автори не мога да намеря в случая, а не. Aptline Studios. Това е Библия. Библия за деца. След това имам Марзелан и Марзеланка. Като малко много съм добре, не знам защо. Грозното пате. Снежанка и 7-те чудеса за трети път. Тази ми любимата приказка Bubble Play with Fur. Не трябва да си играете с огъня. Тази ми беше поделила една моя приятелка руски народни приказки. Защо не видим? Добре, чакайте, имам още книги. Аз съм пълна с книги. Добре, следващите пътиланци на Рамбо Силек. После приключенията на Пинокио на Карао Колоди. И мисля, че ми предпоследната, четвъртата предпоследна е Хари Потър и Философският камък от Джак Роулинг. Съкратено име, не мога да преведа. Чакайте, че имам още книги. Добре. Ан от фермата Грин Гейлбълс, тази любимата книга на майка ми. Черният красавец от Ана Сюел. Сърце от Едмондо де Амичис. Ето, сърце. После имам Димитър Талев. Железният светилник. Български народни приказки от... Няма такова. Чакайте, има още. Офни сме хора. После ще ви покажа купчето, което съм наредил тук. После имам крокодилите, опасните влечуги и дивата природа. След това имам Ад под водата, стаени в мрака, девнат страховити създания. Много книга, чела съм я. Тук имам опасни динозаври, гигантите от Юра и смъртоносни месоядци. И тази съм чела. Тази е Асмина, истинска любов. А това вече е учебният тръг. Чакайте, имам още книги. Добре, тази съм я чела поне 5 пъти. Хенрик Сенкевич, Кръстоносци, том 2. За жалост нямам том 1, но вижте колко е дебело. Чела съм я, едно лято бях прочела, не спомням точно кое лято. След това имам тия по-детскици, които са Фермери, моята книжка, човече. Тук имам професии като учител, после имам майстор, лекар и да, това са. Това ми книги, чакайте, че за малко е затрупана от книги. Добре, нека сега да ви покажа купчината от книги, която затрупах ето тук. Чакайте, виждате ли? Това са ми всичките книги. Чакайте, да, ето. Малко се отдалеча. Да, ето видяхте ги. Мисля, че са близко 68. Майка ми има 72. За жалост. Всъщност аз имам още книги, но просто не съм ги видяла. Добре. Нека да продължим, защото имам още книги. Това ще бъде най-дългия клип през цяла ми живота. Добре, следващата книжка е Отмъщението на Злодоида. Това не е книга. Ето.
Открития и факти за космонавтиката и на обикновената костенурка Рути. Имам още и енциклопедии, мога да покажем, две енциклопедии. Едната е семейна енциклопедия, а другата е голяма детска енциклопедия Вселена. Табеличка е. След това има ето тази, която е фантастика. Защо космосът на 40 милиона екземпляра продадени в цял свят. Ето, много интересно, малко ми е прекъсничкото горе, но не ми пречи. Имаме още книжки. Кончето без късмет непохватко. Не съм да преместя. Следващата книга. Май ми свърши книгите. Да, свършихме книгите. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че гледахте моя клип за колекция от книги. Може би най-чешките. Може да се обърнете за моя канал и дайте палче нагоре. Или както в днешно време ми викат thumbs up. Дайте ми thumbs up. Благодаря и довиждане!